Здравейте хора, днес ще ви покажа едно място, където може да се скриете от Грани. В смисъл тя ще ви вижда, да не е hiding spot, ами като отидете на него, тя не може да ви прави абсолютно нищо, освен да ви, да ви слага капани, а вие да ги махате. И разбира се, ще ви покажа как да се махнете от него, защото не е от най-приятните моменти. Да. И най-вероятно после малко ще се пофинтим. И нека да започваме. 3, 4... О, да, забравих, че съм нормално, така. Okay. Да, ще ви покажа как да... Предполагам това вече този хак много го знаете след новият апдейт. Как да ставате малки и да ходите на върха на покривът на барачката, там където пише най-отгоре Leave this house. Но не знам дали ще успея точно върху нея да се кача. Само ще ви покажа как да станете малки. Най-вероятно. Къде идема? Бабо! Това не мога да вържа, че леко ми изкара ангелите. Да, и забравих да кажа, че скоро най-вероятно ще почне да качвам видео на Fortnite. И не, от сега казвам, не съм най-голямото про на света. Даже бих казал, че сигурно се класирам на по-добрите места. Я да видим. Откъде ще дойде бабата? Ясно. Ти винаги ме изненадваш, баба. Като искам да ти направя този трик, най-много ме изненадваш. Така, първа стъпка. Чакате да започне да се качва стъпите. Окей. Веднага сте, ето тук буквално смисъл сте върху шкафа. И ето тук точно има едно ръче, което като си нагласите бялата точка върху него. Отваряте вратата на шкафа, опитвате се да сте кълбати и здрасти, бабо. Както казах, ще ви покажа, както казах. Ако бабата ви метне кълбан, вие просто го махате. Също така ще те бавно. Това само пътите могат да го правят екстрем. Но тук, тъй като тя нормално е бавна, просто директно падате. Чува се леко падане, не падане, ами чупане на кости, обаче директно сега ще отивам към двора, градината, граунда, стая. Не. Айде, кажа. Ах, мамо! Гати! Аз тук върва като пълния слон. Всичко бутам. Винаги чета. Така, сега тук се опитате да цъкнете и човека, и това да се криете в съндъка едновременно. Докато сте клекнали. Да. Ето и в момента сте много малки. Не много малки, сигурно половината. Така. Сега тук давате насам. И гледате. И в момента буквално се намирате не знам къде. Да, не дейте дръгвате назад, видяхте какво стана. Не излизат от къщата, но за жалост не знам как да се кача отгоре, мой приятел.